Здравейте хора, днес с моят приятел Крис ще правим видео и ще играем на крайница в стил Brainrot и сега ще ви покажа условията. Вижте хора, скибиди тойлет! О май гад! Почвай да брише, не те интересува, почвай да брише. И хора сега, чакай, Крис, кой ще брои първи? Кой иска? Ти, ай! Ела, виж къде са брои. Значи хора, броим до 30. Ай, давай. И да. Ай, давай, ще ви тръгна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ай, стига, аз скрим. И хора, аз мога да ползвам килимчето, а Кристиан въпреки няма го. И аз ползвам това. Чакай да видим. Но ти можеш и с казерото на метал да можеш да виждаш къде съм. Не, с него не можеш. Ти не видим ли се? Да. Не можеш. Добре, вече не съм. Трябва да се скриеш без невидимост. И то, давай. Въй, братот, не мога да ме види. Кажи как се казваш на хората. Кристиан, що? Нимка долна черта 46, който иска трети, моля, секрет комбо, който иска трети, каза съм Нимка долна черта 46. Хора, аз имам Lost 67. Аз имам Lost секрет комбо, който иска трети, за нещо каквото иде. Който иска трейд да се абонира за канала и да лайкне видеото. Чухте ли хора? Нимка долна черта 46, може и да направи giveaway. Ето така се казва моят приятел. Гледайте. Нимка Нимка долна черта 46, а така се казвам аз. Бай Гошо. И да. Братлето, къде е, бе? Аз съм зад. И времето е спрямо, намерил съм та за 1 секунда и 40... чакай. 1 минута и 46 секунди. Сега ти броиш, ти си изключи звука, защото си от лаптоп. Който иска на секрет комбо да пише долу коментарите. Ай, скри се едно. Чакай, ела, виж къде съм. Ела, бе, ни брой. Добре. Давай, брой. Брой там въгъла. Ма се изключи звука на лаптопа. Аз изключил съм се. 1, 2, 3, 4, По-бавничко. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Скри са? Не. 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Айде, тръгната тази. Аз ще намеря по-бързо. Хора, виждате ли къде съм? За това място се сетих в последния момент. Май знам къде си. Къде съм? Май знам къде си, тя ще отиде с това по-бързо. Ето са. Хора, Кристиан ме откри за 34 секунди. Аз знам къде си. Сега аз броя. И това е втори рунд вече. Тук можеш да използваш Крис вече. Чакай да ти покажа. Чай да покажа на хората. В шоп магазина вече можеш да използваш той. Как се казваш? Грапле хок. Ето и. Не. Едно за тегляне, виж. Ето и. Ето и. Чакай, къде си? Не. Ето. Един магнит. Не. Той, добре. Куката.
Айде, давай. Учам. Айде. И почвай. 1, 2, 3, 4, 5. Хора, забравих да кажа, че втори рунд имаме време за 20 секунди криене. И сега продължавам. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Стига. Готов ли си? Да. Какво? Ти конинга ти ли? Аз съм скрит. Чисто. И... Брат, аз само и тъй се обърнах, брат. И то ми е долепено и тук и аз съм виждал, брат. Не съм те гледал. Хората могат да потвърдят, после ще ми гледаш видеото. 1, 2, 3. Айде, скри се. Не съм още. Скри ли се? Скрих се. Да. Хора, място ми е уникално. Не, брат, не те видях. Много е уникално. И това беше, хора, кръг 3. Колко снимаме този видео ще е. Който иска Lost Secret Combo да пише. И почваме. Трети кръг. Ще играем до трети кръг. Сега имаш Крис. Имаш време да ме търсиш 20 секунди моя рунд, а пак ти сега когато те намеря тогава. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Как се заскриваш? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Готово. Той не си ти. Значи си тука. Не, ти се опитал там. Той ти ли беше в кенефа? Не си ти. Нищо цъкаш на мишката. Не. Ти не можеш да ме види къде съм. То се е верно. Добре, брат, 3 секунди те търся. На ко съм беше? Аз имам стратегия. Какво? Айде, търси ма. Гледам. Цъкаш постоянно нещо. Здрасти. Ти да не си невидим, бе. Не съм. Клонинга ти не мога да го замразя. И те замрази. Не, да, аз. Не, той не може да откри. Ако ти е казал, че можеш да ползваш клонинг. Да, верно, в трети кръг можеш. Открихте Кристиан и клонинга, не мога да ти го замразя. И хора, мой рунд е. Сега можем, трети рунд, нали можем да Не съм използваме. открила съм и тука. И тука буквално само съвместих с това. Супер, брат. Аз бусам И Кристиан, тук идвай тук да бориш. И с намаля звука. Ти съм ти го казал. 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Скри ли съм? Да. Колика ти е тук? Я да видя нещо. Не мога. Не, Що си зънна? не е там вече. Аз не съм просто школник. Хора, виждате ли го е? Хора, виждате ли го е? Колко е смешен човека. Аз мога да видя. Аз мога. Ти казал съм, ти имаш 20 минути. Не, брат, не да видя. Падам, ресетвам се. Видяхте. Ай, спирай видеото толкова се. И хора, без да исках паднах, това ще е от днес за вас. И лайкнете, абонирайте се, ако ви е харесало видеото. И ако искате И трейд който иска едно секрет комбо да пише долу в коментарите, казвам съм Нимка, долу на чата, че... ето, така се казва моят приятел Крис. А така се казвам аз. Ако искате Lost X7 дава 246,5 милиона, напишете Buy Gosho. А ако искате La Secret Combo или Оркаледон, Не забравяйте, имаме кетопат, който няма нищо хубаво. Кетопата не ми трябва много горе-долу за едно тези брейнрочи, Нимка, долна черта 46, той следи постоянно акаунта. И това беше за днес за нас. И чао!